Иво Иванов след двубоя с Хик в Хелзинки. Иво, можем ли да съжаляваме и какво ни достигна? Ми мисля, че играхме добре, представим се достойно. За съжаление, така, може би не можахме да отбележим голови, които да, така, да отстраним Хик. Мисля, че играхме също така, както първият матч, доста агресивно. Имаме своите положения, но за жалост, така, може би голови достойно, както казах. Всички момчета се раздаха на 100% и това е най-важното според мен. Като че ли от двата мача имахме повече чисти положения, ти как видя ситуацията? Аз така мисля, но виждам, че този отбор е много опитен отбор, добър отбор. Най-малката грешка така се възползва, вкарва гол и после се затваря добре. Мисля, че след гол така реагирахме добре, имахме своите положения, но пак каза, не можахме да вкараме и затова за жалост отпаднахме. Какви са твоите очаквания тук нататък за сезона и как виждаш сработката с новите футболисти? Доста опитни сте в дефанзивен план, играете от миналия сезон, но в атака са повечето нови момчета. Не, в нашия отбор няма, не се разделим защо е атака, целият отбор така играе в защита, целият отбор играе в атака. Ще работим сега така да изграждаме нашите атаки, ще работим в защита, виждате в статично положение, допуснем пак грешки, ще работим и за това. И се надявам да така за началото на сезона сме готови на 100%. Мисля, че не ви достигне в тази среща срещу Хик да вкарате поне изравнителен гол? Аз мисля, че така късмет нямахме и двата мача да вкараме гол, а те от първата наша грешка вкараха двата мача. Може би това така натежа. А така се надявам следващия мач да вкараме доста гол. Благодаря ви.